И какво става, хора? Аз Миксен 54 в момента се кандидатирам за Candyland и сега ще ви покажа какво съм построил. Значи е тая къща. Поред мен се получи хубаво, ама вътре само ми беше някакво трудно да я обзаведа. Да, тук някакви честове, рандом айтеми, тук за храна и такива. Ендър чест, където няма нищо. Тук малко лампи и някаква пътечка. Така ферма за моркови картофи. Според мен горе-долу не е чак толкова лошо. И тук още една фермичка за диня. И тук съм я осветил малко и мая съм осветил. И да. Тук още лампи. Тук съм сложил торчове да растат по-бързо. И да, не съм построил много неща, защото няма много време. Обаче в сервера всеки ден ще съм онлайн. И сега стискаме палци дали ще ме приема, защото да, и съм на 1.8. И мисля това да клипчето. Надявам се постройките, които съм направил да ви харесват и да ме приемат в сервера. И да.